Здравейте, казвам се Атанас Миланов, на 56 години съм, от град Варна. Той живее във Варна, роден съм в София. Имах сериозен проблем с зъбите, липса на кост, парадонтоза много сериозна. Започнах да губя част от зъбите, които бяха здрави. За Норидент научих от мой близък познат, който е бил пациент на клиниката. Също така проучих нещата в интернет, видях много добри отзиви във Фейсбук, в Инстаграм. Реших да дойда на консултация след дълго лутане по много стоматологични кабинети и зъболекарски клиники. Най-добрите условия ми дадоха тук, в Норидент, като се срещнах с един екип, който е изцяло отдаден на това нещо, на тази професия и буквално точно за моя случай на базалната имплантология. И след не ми беше необходимо много време за размисъл, реших да предприема моето лечение тук в тази клиника, за което не съжалявам и препоръчвам на всеки един, абсолютно на всеки един, който има какъвто и да е проблем с загуба на зъби, с имплантология, да се обърне към Норидент. Екипа е млад, с много надъхани и сърцати зъболекари, а също така и зъботехници. И съм много доволен от това, което постигнаха с мен за много кратък период от време. Също така искам да кажа, че не се колебайте, когато имате проблем, да се обърнете към тези хора, защото те решиха моя проблем, който беше от дълги години и сега вече съм спокоен, дори и за в бъдеще бих препоръчал тази клиника на всеки един, който има такъв проблем. Искам също така да кажа и няколко думи за Basal-Fix. Това са импланти, които са неразривна част от тази клиника и доктор Нури работи с тази марка. Те са италиански импланти, използва се швейцарски титан и са на 100% качествени за употреба от всеки, който има моя проблем. Като финал искам да благодаря с цялото си сърце на доктор Нури и на целия екип, който се погрижиха за мен, и с две ръце мога да кажа, че това са хората, които биха помогнали и на вас.